Хора, здравейте, днес с Тимочин, че отваряме фиксита. Той ми подари много. 12 му дадох. И сега ще отваряме, защото моя чичета ми приятел ми ги дава. Айде да видим сега кой какво ще му се падне. Айде да отваряме. Още не казваме. Чакам да си го направи. Аз си го крия. Какво се падна? 3, 1. На мен се падна компаса. На мен ми се падна вилиджера. Дъртият селянин! Ето тук ги слагат тия. Ужас. Дай сега да видим второто. Ще чакай, бе. 3, 2, Чакай! аз съм готов. И аз съм готов. Яко е моето. Моето е яко. На моето. 3, 2, 1. Кот се падна? Пандата ми се падна на мен, хора. На мен овцата. Пандата на мене. Те са много, те са редки. Да, те са редки. И на двамата ни се падна редки. На мен много аз много исках пандата, пък той много искаше. Ма той има цялата колекция без това. Аз вече имам всичката. Да, дай да видим сега. Аз го късам направо. Добре. Охо. Кот се падна? Дали каза? На мен се падна пак компаса. На мен зомби. Зомбито. На мен има много различни. Дай сега да видим, отваряме. Чакай, бе. Има бавна къса. Чакай. Ай, букуците. Паднаха букуците, монстри и те да си липнат. На мен ми се падна овцата. На мен дракона. Като менен дракон. Аз съм супер силен. Хора, давай. Още не си го скъсали, бе. Аз късах това. Няма нищо. И без това ни трябва. О, бати тъпото. Хора, на мен се падна зомбито. Отново дъртия. Дъртия. С Тим може да менкаме там някакво. Може ли да сменяме? Да. Нали бе? Да. О, не ми каза, че това, което много обичам. На мен се падна дракона. Пак! Почти едни същи не се падат с Тими. Не знам защо. Ма аз съм доста... О, ново! На мен ми се падна ново, вижте. На мен ми се падна кокошката. Тя е яка. Яка е, да. Хора, какъв е този късмет? Хора, на мен се падна дъртия селянин. Какъв късмет беше, че го дам още.